трябваше ми там, не знам Кевън дали ще пуска клип, исках нещо да направя, да се избъзикам с него и затова съм с този скин. Добре, ето така, вкарваме кода и би трябвало 14-то ниво да ни се отвори, което трябва да е точно е това. 1, 2, 3. Какво е това нещо? Snowballs? Момент. Нали? Да, 14-то пиш. Snowballs. Това нищо не ми говори. Throw snowballs at netherrack to turn it to snow. Zombies will turn... Какво? Zombies will turn snow into netherrack. Kill them. You win when there are 150 plus snow box when the time is over. Добре. Добре. Така, имаме, т.е. обяснявам, че винаги до сега правих така, че не ги обяснявам. Значи, всъщност върляме сняг на недъра и те се превръщат в сняг. И зомбитата, всъщност, когато явно ходят върху тях, те ги пък ги превръщат в недъри, т.е. трябва да ги убивам и трябва да направя 150 ли беше, нещо такова, за да победя. Изи, една минута. Плюс 2 enemies, значи за една минута първо да ги направим. Това е за 2 минути, hard. Very hard. Ще пробвам на hard. Плюс 2 enemies, така. Това искам, всъщност искам така. Не, не искам така, искам така. Добре. Зомби, ето сега този иска да прави тук недър, а така. Всъщност. Това, оу. Оу, а! Ти правиш ли? Не! Ей, оттрепаме го. Недър, 130. Добре, значи всъщност, може би е хубаво да ги оставам все пак да стъпват там. Защото иначе ако не стъпват, няма да имам недър. Нали така? Те увеличават ли всъщност? Не, по никакъв начин не увеличават недъра, което е много хубаво. Защото сега ако ги оттрепя всъщност, нека ги оттрепим. Те нищо не ми правят, така че не ми пречат. По-скоро е така, ще се фърлям. По-внимателно. Така. Само че времето тече. Snow. А всъщност, е сега побежда. Това е хубаво, вижте се. Е сега трябва да победя. 100... Или не. Разбира се, някой ще реши да ми звънне, докато играя. Хубавото тук е, че мога поне да дам пауза, защото съм на синглплеер. Добре, какъв... Сноу... Нещо... Ало, остани бе, остават 500 позиции, ще изпрата IP.